тази вечер ще завърши конкурсната част на фестивала за авторска македонска песен и изпълнителско изкуство Пирин Фолк 2004. Утре ще бъде вечерта на истината, когато ще разберем кои са отличените за тази година от двете журита, а и от вас, скъпи зрители. Остава ни само да чуем песента на сестрите Мария и Магдалена Филатови. Те сами са написали музиката, а текстът е на Катя Ерменкова, аранжимент Тони Стевановски. С удоволствие каня на сцената добрите приятелки на Пирин Фолк Мария и Магдалена Филатови. Песента им се казва "Лазарки". Otvorete, da si blezat, malki momi.
До нови срещи!